Готов ли? Първо искам да се извиня на нашите фенове за безобразната игра днеска, въпреки че извинения за тази игра и това отношение, което имахме към срещата, няма. Днеска аз анализ на матча няма да правя, но поведението на футболистите, на нас ръководство, на треньора, значи на всички е недопустимо и това няма да се повтори. Това, което искам да кажа, днеска вина за този слаб матч, даже безобразен матч, имат футболистите, имат треньора. Най-голяма вина обаче нося аз, защото нужните футболисти, от които отбора има нужда, не са още при нас. Разговаряме с футболисти, до края на трансферния период, пак сме казали, ще привлечеме добри футболисти, но няма въпреки загубата, няма да отстъпиме от стратегията, която имаме. Ще продължиме по същия начин да работиме. Това, което може да обещаем, че такива мачове повече няма да има и ЦСКА ще има силен отбор, който да побеждава. Тази безотговорност, тази безотговорна, безобразна игра, слаба, просто думите ми се губят, много съм ядосан, много съм афектиран, но искам да обещая на привържениците, че ЦСКА ще има силен отбор. Ще има силен отбор, който ще стане шампион. Това е. Отново поднасям извиненията на всички от клуба, на ръководството, на треньора, на треньорския щаб, на футболистите към нашите фенове. Извиняваме се за слабата, безобразна игра, която днес допуснахме. Това е от мен. Мерси.